Добро утро. Въпреки, че е толкова рано, че даже не знам дали е добро утро. Часът е 2:30, но няма да се оплаквам, понеже съм в град Арекипа отново, този път за да видя каньона Колк. И екскурзията започва в 2:30. Часът е 7, първа спирка за деня. Екскурзоводът ни разказа няколко неща тук. Първо, това е река Колка. Официалното име е Хато Майо, означава голямата река. А отсреща терасите са още от преди инките. В днешно време, а и преди, се отглеждат най-често картофи, киноа и царевица в Перу. Но тези тераси се използват не само за агрикултура, но и срещу свлачища. Не само тук, но и при Мачу Пикчу. В далечината може да видите заснежени върхове. Тук има кактус. Екскурзоводът каза, че в Перу има над 200 вида кактуси. Well, along the way around in. So when are they browning? The condors is when they are youngest. I mean, juvenile. 5 минути по-късно спряхме да купим билет за геопарка. Така изглежда билета. Струва 70 солес. Не е включен в цената на екскурзията. За нея ще ви разкажа допълнително. И сега сме при Мирадор де ла Крус де Кондор. Тук може да се види птицата кондор, която обикновено има черен и бял цвят, но до 5 годишна възраст е по-скоро кафява. И екскурзоводът разказа, че живеят около 70-80 години. Сега сме на около 3800 метра надморска височина. На места каньонът е дълбок 3000 метра. Лека по лека почват да пристигат туристи при панорамната площадка, както и има и местни, които продават портмонета, шапки. Има и местни облечени в костюм на кондор. Часът е 9:20. Пристигнахме при началото на пътеката. Нямахме много успех с птиците при панорамната площадка. Казаха, че не са много. Застрашен вид са. След това имахме нещо като пикник. Закуска с авокадо, сирене, домати, хляб. И сега, както казах, сме при началото на пътеката. До мястото за обяд ни очакват 7 км и може би около 3 часа преход. Току-що видяхме един кондор. Това е пътеката. От пътеката може да видим и до вечера къде ще нощуваме. Ето тук. Така че прехода е така и утре е само качване. Водачът ни разказа, че тук в ниското би трябвало да отидем там малко по-късно. Има училище за деца между 6 и 11 години и са общо около 6 деца, след което гимназията е в това село. Т.е. като пораснат трябва да ходят час и половина-два до училище всеки ден. А общо тук живеят около 400 души. Тук каза също, че има малко училище.
Часът е един, седнахме за обяд. Сега ще ви покажа как изглежда мястото. Много е приятно. Градината е много красива и е на сянка, което е много важно, защото преходът не е труден, но е страхотен пек. Наистина е много топло. До моста, докато слезем до реката, нямаше никаква сянка. На места има една-две пейки и с покрив, но просто е много силно грее слънцето. След моста, вече от другата страна на каньона, по пътеката имаше малко сянка и има тече вода отстрани. Ще ви покажа сега кадри, което се използва за животните и за нещата, които отглеждат местните тук. По-приятно беше и сега е наистина малко свеж въздух. Но със сигурност това е... Да, жегата малко мъчи. Нещо друго важно. Видяхме групи по пътеката, които сами са се организирали. Това е напълно възможно. Аз също така гледах този вариант. Понеже има автобуси, но причината, поради която избрах да съм с агенция, е, че с агенция е малко по-бързо и организирано. За 2 дни може да се организира прехода и нощувката. Ако сам човек го организира, може би ще отнеме 3 дни. Аз трябва да си взема отпуск в такъв случай. Като цена с агенция е 220 солес, което е 110 лева. Сметнах, че ако сама си организирам всичко, може би ще е наполовина, т.е. може би ще е 50 лева. Но както казах, приоритет ми е да е възможно най-бързо, да не си взимам отпуск. С малко ще ви покажа какво имаме за обяд. Потегляме. Обядът беше ломо салтадо с супа, авокадо. Така изглежда игрището за децата. До пътеката има и ферма за морски свинчета. Както съм ви разказвала, тук в Перу морското свинче е деликатес. Нарича се куй и се хапва традиционно по рождени дни. Това село се казва Кошнируа, доколкото разбрах, което означава пушещ или димящ, а там е Малата. Има път тук от 8 години. В това село е и болницата. Има един лекар и той отговаря за всички села наблизо. Не, започнахме прехода там горе. Слезнахме в ниското. Качихме се сега. После пак ще слезем за нощувката, която е при реката. И утре се качваме отново. Водачът каза, че това е хотел, който се ползва главно от миньорите в района, но в момента каза, че няма някакви проекти наблизко. И се ползва от хората, които строят пътищата наблизко, каналите покрай пътеките. А това е църквата на селото. При пътеката има и малко магазинче. Може да си купите някакви сладки, вода, банан. Аз си взех вода, 2 литра и половина мисля, че, и малко сладко. Общо струваше 20 солес или т.е. 10 лева. Цитирам водача: добрата новина е, че имаме по-малко от 1 час до басейна. Лошата новина е, че това е пътеката за утре. Пристигнахме около 3:30. Така изглежда нашето бунгало. Деля стая с момиче от Нидерландия. В групата ни има още 2 момчета от Нидерландия.
Другите вече са при басейна. Аз си взех един душ и мисля просто да си полежа на поляната. Също така има шампионска лига. Та мъжете са се наредили пред телевизора долу. Показвам и как изглежда двора. Седем часа е. Време е за вечеря. До сега спах. Между другото, нещо, което забравих да спомена, може би някои от вас знаят, но върнах се до Арекипа заради каньона Колка. Първия път вече бях в Арекипа преди около месец, но родителите ми бяха тук и с тях имахме избор между еднодневна, двудневна и тридневна екскурзия при каньона. Но те не са по преходите. А за еднодневната екскурзия чух доста лоши отзиви, че само се пътува, просто спираш на едно-две места за снимки и това е. Така че за това каньона Колка не се осъществи с тях, когато бях тук преди около месец. И за това се върнах. Добро утро, часът е 4:30. Време е за преход, ден втори. Пет и 40. Така изглеждат гледките рано сутрин. Отсреща се вижда пътя. И някой би питал защо ходим тогава, при положение, че има път. Един час по-късно и слънцето вече изгря. Два часа и 40 минути преход и излязохме от каньона. Тук, както може да видите, има вече и други туристи, както и проверяват билета, който купихме вчера. По пътеката, между другото, имаше магарета с туристи, т.е. може да се качите и на магаре, ако ви е трудно изкачването, тъй като е стръмно нагоре. Тук даже не може даже да се види къде нощувахме. 2 часа и половина, 3 само нагоре. Но е вариант. Коментар за прехода. Бих казала, че вчера първите 3 часа ми бяха най-трудни, когато беше изключително топло и нямаше сянка. След това обаче, след обяд имаше сянка. Днес пък решението да тръгнем преди изгрев беше 10 до 10. Качвах се по тениска. Сега като спре човек трябва да си сложи нещо, понеже е доста студено. И от тук ни предстоят 20 минути поравно до първото село, където ще закусваме. Селцето се вижда пред нас, казва се Кабана Конде. Така изглежда главният площад на селото. Има автобуси, между другото, на Андалусия и Трас Андино. Може да пътувате директно от Арекипа до тук. Тоест, както казах, има варианти да дойдете и без агенция. Друг вариант е да пътувате до град Чивай, който е наблизко, и оттам също има автобуси до тук. Просто, както споменах, може би ще ви отнеме повече време, ако искате да правите допълнителни спирки. Сега, например, след малко ни очакват, доколкото разбрах, минерални бани. След закуска малко се разхождаме из селото. За закуска имаше хляб, яйчица, сок. В селото също така има и магазини, от които може да си купите нещо за хапване
Има и места за нощувка. Първа спирка след закуска при панорамна площадка с магазинчета и дегустация на местен плод санкайо, казаха. Нямам идея на какво има вкус. Малко като киви. Да, малко като киви с лимон, бих казала. Предложиха ми и плод туна. Бях го пробвала в Куско. Ако сте гледали видеото оттам, знаете. То ми хареса доста. Време е за басейн. Басейните бяха 10 до 10. Има различни с различна температура. И след 2 дни преход със сигурност беше много хубав избор. Входът, между другото, беше 15 солес или 7 лева. И от тук отиваме на обяд. Привет, часът е 5. Прибрахме се в Арекипа. Пътят отне около 3-4 часа. Имахме 2 спирки по пътя. Показвам ви ги. Първата беше площадка, панорамна площадка. Казва се Мирадор де лос Волканес, тъй като се виждат различни вулкани в района. Поне 5-6. Много красиво място, но изключително студено и ветровито. Така че не сме останали повече от 5 минути там. Следващата спирка беше просто на пътя, доколкото разбрах, до резерват. Имаше лами, алпаки, викуня, които да видим. И отново продължихме към Арекипа. И сега отново сме в Арекипа. Коментар за екскурзията, докато ви показвам главният площад. Бих казала, че ако трябва да повторя екскурзията, може би бих я организирала сама и с нощувки в Чивай малко повече дни, тъй като усещам, че съднят ми изключително много се накъса покрай тези ставания в 2:30, в 4:30 и така нататък. Чувствам се изключително уморена. Това, разбира се, ви го казвам с ясната представа, че до вечера отново пътувам. Пътувам за Наска. Вече от Арекипа лека по лека почвам да пътувам на север в Перу. Ще посетя едните седмици Наска, Ика, Лима и Уарас, където ме очакват доста преходи. Та до вечера пътувам 10 часа към Наска. Сега се връщам към хостела, за да си оправя багажа. И бих казала, че Арекипа изключително много ще ми липсва. Бях споделила веднъж в коментарите, че хората се делят на отбор Куско и отбор Арекипа. Аз със сигурност съм отбор Арекипа. Градът много ми хареса. Някак си имам чувството, че ще се върна. Тук със сигурност има много какво да се прави. Много неща не успях да видя. Има преходи при вулканите, има рафтинг, има също така солници наблизко, като при Боливия, Уюни. Това е от Арекипа. Това беше от каньона Колка. Надявам се, че ви е било видеото интересно. От мен поздрави от Арекипа и очаквайте следващото видео да бъде от Наска. До скоро!